Здравейте, драги приятели! Вие отново сте с Доброхран, предаването за здравословни рецепти. Ще ви покажа една много интересна рецепта. Публикували сме я като статия със снимки, но сега с видео ще ви покажа някои подробности по нея. Става въпрос за това как да си приготвиме шипкова вода. И за това нещо ни трябват, както се досещате, шипки. За да подготвя шипките, ползвам ето тези клещи секачки. И какво правя? Разполовявам шипките на две. Ето така. Дори да не е до край, за да може да си пуснат повече от ценните вещества, които искаме да придобиеме чрез тях. И така правя с всички шипки. Използвам една-две шепи. Ето, и вижте, има някои шипки, които могат и така и на ръка да се чупят, но не всички, затова използвам и тези клещи. Разбира се, може да използвате и други варианти, това е само един добър избор. Така, а сега всички шипки ги щупваме по този начин. Готово! Вече имаме около една-две шепи щукани шипки. Сега следва да ги измием и след това да ги залеем с вода за една вечер. Така, пълним буркана с вода. Разбъркваме шипките. И изливаме водата. Повтаряме това действие няколко пъти. Готово! Шипките са измити. Сега ги заливаме с изворна вода по възможност. Похлупваме капачката и оставяме да престоят така една нощ. Здравейте отново! Шипките са били накиснати за една нощ и ето го резултата. Виждате, пуснали са си това, което искаме да си пуснат. И сега какво правим? Взимаме цедката и прецеждаме тази течност. Готово! Сега в тези шипки ще налея още веднъж, ще постоят и още веднъж ще изпия водата. Може сами да пробвате какъв е резултата. Сега, ако все пак искам да е малко топло, тази шипкова отвара, ще си налея и ще добавя малко, съвсем малко топла вода, за да може да достигне до температурата на тялото. Ето, нашия шипков еликсир е готов. На здраве и всичко най-добро! Много приятно! Ароматно, леко кисело и леко сладко.